Хоризонт. Нощен хоризонт. Няма усложнена криминогенна обстановка в столицата, обяви главният секретар на МВР Младен Маринов след вчерашния побой над колегата от Българската национална телевизия Иво Никодимов. По думите на главния комисар Маринов няма връзка между този случай и случая на битите преди 2 дни две жени в центъра на София – нотариус Валентина Механджийска и дъщеря й. Няма връзка явно и с побоя на доктор Албена Гагова от първа АГ болница Шейно в София. Свидетели сме на непрестанно насилие над личността, на катастрофи, на побоища, на убийства, самоубийства. В какво се превърнахме? В нощта на 26 юли до 3 часа с вас ще бъдем звукорежисьорът Георги Бангиев, музикалният редактор Елеонора Николова. Аз съм Евелина Стоянова. Започваме това издание на Нощния хоризонт с поздрав за моята приятелка Елена Михайлова, вече Серафимова, с която в края на 80-те години в училище искахме да променяме света. Започваме и с чаровната усмивка на звукорежисьора ни Георги Бангиев. Back to about 40 years ago, tango was not allowed to show. They said it was a sexy movement. People, they didn't want to know. So if you really like to dance, try the romantic chance. Now do like a dear tango. You say, let's do it every day. Stay with me until you feel it. I'll take you to a different world. My heart is double beating, my blood is overeating. Can you imagine you my girl? Stay with me until you feel it. You wanna dance another way. Stay with me until you know it, girl. We do the tango every day. Once you get free, baby, let's dance. Hands on my hand, do the tango motion. Once you get free, baby, let's dance. Hands on my hand, do the tango motion. Once you get free, baby, let's dance. Hands on my hand, do the tango motion. You say, let's do it every day. Tango motion every day.
Наш гост тази нощ е колегата ми Здравко Петров. Той е музикален редактор в Българското национално радио и е донесъл любима негова музика. Знаят слушателите на Българското национално радио, Здравко е гласът на радиото от фестивала Сан Ремо. Добра нощ! Добра нощ и спокойно да бъде на теб и на всички твои слушатели, Евелина. Благодаря ти за поканата, че съм тази вечер тук при теб в това студио, легендарно студио на програма Хоризонт. От 95-та година пътят те доведе в Българското национално радио след Пловдивската консерватория. Точно там така, моята мечта. Не, там завърших музикална педагогика, теоретичен, иначе пиано, да, разбира се, музикално училище преди това в родния ми град Плевен. А иначе, още от ученическите си години мечтах да работя тук в Националното радио. Хоризонт, може би радиостанцията, която ме запали и аз исках да бъда точно музикален редактор. Така не съм имал претенции да бъда водещ, но последствие станах водещ по Националното радио. Емблематични предавания слушах, песен на седмицата, което водеше Даниела Кузманова, музикална стълбица, пулсиращи ноти и един любим концерт, който не знам дали си спомняш ти и слушателите. Той се излъчваше всеки вторник от 22 часа, гласове и мелодии, които помним, в който звучаха невероятни песни от тогава далечното, може би и близкото минало, както български, така и чужди. И се запарих по ретро музиката. И най-вече по италианската музика. Тоест програма Хоризонт може би е причината аз да заобикна хубавата италианска музика и да навляза по-дълбоко в нейната история и да науча за много изпълнители. Как ти се случи да станеш гласа на радиото от Сан Ремо? Може би съвсем случайно. Всички, които ме познават в радиото, знаят, че така имам отношение към италианската музика. Наричат ме специалист по италианската музика. И след като преди мен две колежки от програма Хоризонт са били на този фестивал, първо беше Хелия Чавдарова 94-та, след това 96-та Христина Белчева, през 2008 година се отвори една възможност, една моя позната, т.е. на моята учителка по пиано в музикалното училище в Плевен, и което ме готвеше вече за академията. Нейната сестра от години живее в този град. Много сме близки също с нея, с моя дядо. Техният баща и моя дядо бяха адвокати в Плевен и от най-старите адвокати в Плевен. Така познавахме се и тя каза: ти наистина трябва да дойдеш тук на този фестивал. Аз нямам никакви проблеми да отседнеш при мен, ще ти помогна, само си купи самолетен билет и ако може радиото ти направи такава акредитация за този фестивал. И така стана от 2008 година, вече колко години, 10 издания съм на този фестивал. Аз го отразявам за Националното радио, последствия и за Националната телевизия и за други, така, които проявяват интерес. Питат ме, допитват се за всичко, което се случва на този фестивал. Огромно предизвикателство е, защото аз от, може би, 80-та година като ученик го следях редовно по телевизията. Той се излъчваше, знаеш, директно по нашата национална телевизия. И бе един от любимите фестивали, на Разбира които се, да, беше голям празник. Зрители. Първите години, някъде в началото на 80-те години се излъчваше на запис, след което директно го излъчваха. И някъде към 2000-та година спряха излъчването, но се появиха кабелните телевизии, които предлагаха италианските телевизии, и може би това е една от причината да ни го излъчат. Националната телевизия няма представа, но не пропусках всяко едно негово издание. Там черпих информация за този фестивал, за певците, за песните. После се появи и интернет, където достъп до информация е по-лесен, но преди това нямаше интернет и аз пак чрез тази моята позната, за която стана дума, си купих първата история на фестивала, която е написана от Дарио Салваторе, един изследовател, музикант, музиковед италянец. Много подробно написана и това беше много скъпа книга за мен, защото нямаше интернет, нямаше информация за този фестивал. Само тази книга можеше да ми достави това, което аз исках. От 98 година отразяваш фестивала Сан Ремо. Помниш ли всичките спечелили конкурса през тези години? Да, почти всичките. Някои от тях продължават отново да се състезават. Те италианците са неуморни. Там при тях няма спирка, както се казва. Много примери мога да дам. Техни изпълнители са печели многократно фестивала Сан Ремо през годините и след пауза от прекъсване 5, 6, 7, някои дори и повече, отново се явяват пак с тенденцията и с амбицията да го спечелят. Сега ще пуснем една песен, провокация към теб, да кажеш коя година е спечелила конкурса.
Веднага ли да кажа веднага от акорд? Това е Рикардо Фоли, да. 82 година. Историята на всички дни. Историята на Сан Ремо. Слушаме музика от Рикардо фестивала. Фоли, който е бил 77 година на Златния трофей. Като почетен гост, разбира се. Di tutti i giorni, vecchi discorsi, sempre da fare. Storie ferme sulle panchine, in attesa di un lieto fine. Storie di noi brava gente che fa fatica, si innamora con niente, vita di sempre, ma in mente grandi idee. Un giorno in più che se ne va, un orologio fermo da un'eternità, per tutti quelli così come noi, va sempre in corsa, sempre a metà. Un giorno in più che passa ormai, con quest'amore che non è grande come vorrei. Storie come amici perduti che cambiano strada se li saluti. Storie che non fanno rumore come una stanza chiusa a chiave. Storie che non hanno futuro come un piccolo punto su un grande muro dove scriverci un rigo a una donna che non c'è più. Un giorno in più che se ne va, un uomo stanco che nessuno ascolterà, per tutti quelli così come noi, senza trionfi e grossi guai. Un giorno in più che passa ormai, con questo amore che non è bello come vorrei. Storie come anelli di fumo in un posto lontano, senza nessuno, solo una notte che non finisce mai. Un giorno in più che se ne va, dimenticato tra i rumori di città, per tutti quelli così come noi. Niente è cambiato, niente cambierà. Un giorno in più che passa ormai, con questo amore che non è forte come vorrei. Истинско вдъхновение за мен е, когато гледам нашия звукорежисьор Георги Бангиев как пее зад стъклото на режисьорския както пункт. казва той, такива песни вече че ли не се правят и те звучат много модерно. Наистина това е песен, която печели Сан Ремо 82 година. Колко години са минали? Повече от 35 години, да, точно така. Тя звучи актуално. Италианците винаги се стремят да бъдат актуални, модерни и правят музика, която остава вечна. Да, наистина и днес се забелязва, че и те са в някаква криза музикална, имам предвид. Фестивал Сан Ремо не е този, който аз го помня в тези години. Имам предвид от годината, дори на тази песен, която чухме, най-силният период на фестивала беше края на 80-те, след това 90-те години, след малка криза отново той беше на много високо ниво. Сега през последните години всичко е много комерциално, всичко е бизнес. Дори с печеленето на изпълнителите на Сан Ремо, това е един бизнес. Всички бяха много изненадени да видят на последното издание Албано. Да, малко тъжна картина, защото той след 2 тежки операции сърдечни, отново, ето както казаха в предишния разговор, неуморен, амбициран да участва, да победи, той вече не е в такава форма, той е здравословно не е добре. Но това е обяснимо. Артистите са суетни. Те искат да се показват до последния си дъх. Младото поколение в италианската музика? Много силно поколение и попълнение. Това е една голяма школа. Певческа школа, която е много различна от англосаксонската и американската школа.
Самият език предполага така едно по-особено звукообразуване, което е запазена марка и типично за италианската музика. С огромни традиции. Да не забравим, че музиката изобщо, говоря професионалната музика, исторически тръгва от Италия. Италия е родина на музиката. Там са били най-големите композитори преди повече от 500-600 години, като се започне още от Скарлати, пък и не само от Скарлати, Монтеверди. След това оперните композитори по времето на романтизма. Италианската музика е любима на много българи и на така е. Тя, италианската световно ниво. канцонисима не е страда, защото някои се опитват да сравняват италианската музика с българската страда. Това е много погрешно и не е точно. Абсолютно категорично се противопоставям, че италианската музика може да бъде естрада. Тя е много близка до българската душевност и затова може би българите я харесват. Тази мелодика, този мелос. Пък мелодията е в основата на всяко едно музикално произведение. Днес в 21 век тя отсъства и затова сме свидетели каква музика се прави. Всичко е ритъм, всичко е на един тон, на два тона, рапиране. Няма лошо. Италианците също рапират, също имат много добри рапъри, но в определени дялове на песента се появява хубавата мелодия. Мелодията за душата. Какво ще чуем сега? Ами аз предлагам да се върнем много години назад с един мой любим италиански композитор, който аз когато бях ученик и в музикалното училище изобщо го пренебрегвах, не му обръщах внимание, а и не само аз. Впоследствие аз го преоткрих. Това е Доминико Скарлати, който е автор на над 500 клавирни сонати. И предлагам да чуем едно за мен уникално изпълнение на соната в сол мажор К-146 в изпълнение на Пламена Манголо, която също от Плевен, само че много по-малко от мен. И в момента тя е една от най-добрите световни пианистки. Тази соната също и аз съм свирил. Сложна е. Скарлати се свири много трудно. Той не е от тези композитори с многото ноти, както казваме музикантите, да речем като Лист или като Шопен или като Рахманинов. Но изработването на тези сонати е много пинищийско. Трябва да бъде всичко много прецизирано, много точно да бъде изсвирено. Затова той присъства през последните години задължително на всеки един пианистичен конкурс. Да го чуем. Красота, казва нашия режисьор Георги Банкиев. Ти си учил пиано в музикалното училище. Започнах с цигулка, между другото, да. Това е интересен факт. Кой те насочи към музиката? Ме разви ми слуха. Още моята музикалност така, сигурно в ранна детска възраст съм ме показвал, в детската градина. Много се впечатлявах от другарката, тогава така беше, която свирише на акордеон. И дядо ми, който беше адвокат, реши да ми купи акордеонче от тези детските. Едно време имаше едни такива пак с клавиши и с мех, имитиращи акордеони. И започнах да свиря, след което те усетиха и видяха, че имам слух. Моите родители и дядо ми казаха, ти трябва да отидеш непременно. Тоест, на моите родители трябва да го заведете непременно в музикалното училище, което беше на няколко преки от нас. Ние живеехме близо до музикалното училище. И там ме прослуша Дора Гложинска, която е била учителка на времето на майка ми и много известна вокална педагожка и учителка по музика
в Плевен. Чула ме и каза, трябва непременно го запишете, да учи в музикалното училище. Пианото като инструмент тогава беше много скъп в тези години и решиха да започна да свиря на цигулка. И колко години? 4-5 години, след което се отказах. Не ми се коментира по какви причини. Мога да споделя и с теб и с слушателите. Просто подиграваха ми се, че свира на цигулка децата. Знаеш, те са доста жестоки в една така определена възраст. Взимаха ми я, по едно време ми изпуснаха, нещо повредиха. Казаха, ти си циго-миго. И за едно дете това е, знаеш, убийствено. И аз казах на майка ми, край, никакви цигулки, абсолютно не искам да чуя за този инструмент. Освен това, смених и учителката. Бях при един много добър педагог, който нещо стана и напусна и дойде една току-що завършила консерваторията, която не се отнасяше много добре с нас. Аз също, може би, допренесе да се откажа от цигулката. След което нашите решиха и ми купиха пиано и започнах активно да уча пиано, но не направих кариера като пианист, въпреки че ми казаха, че може да имам такава. После в Пловдив, когато попаднах пред доцент Малина Малинова, тя така ми даваше някакви надежди, но аз пък след нас злополука си щупих китката на дясната ръка и в цяло вече се ориентирах към музикалната теория и педагогика. И се чувствам много щастлив. От 2008 година насам съм и преподавател в Националната музикална академия Панчо Владигеров. Водя едни дисциплини от рода на история на поп-музиката, музикално оформление, редактиране на музика, това, което работим тук в радиото. И ми е много интересно да работя с млади хора. Предполагам, че те също са провокирани от това, което аз им показвам. Какво сега предлагаш да чуем? Да чуят слушателите една от любимите ми, понеже нали за италианска музика става дума. С нея започваме. Между другото, аз не само италианска музика слушам, да направя едно такова уточнение. Слушам много неща, но понеже сега говорим за Санремо и за италианска музика, мина едно от явленията в Италия. Всички знаят, че това е най-голямата бяла певица на всички времена. И това определение е казано на времето от Луис Армстронг, който 68 година на Санремо и я чува и удивен от нейните вокални и изпълнителски качества. И предлагам да чуем Лазурна река, едно брилянтно изпълнение на тази певица от 1972 година. Il mio cuore non recita più, c'è un padrone, quello sei tu. Basta un bacio e io sento che sei forte più di me. La neve e il sole no, insieme non si può no. Qui nel buio c'è un'ombra con me, la mia pelle non chiede chi è. Fiume azzurro vai dove arriverai, sempre mi troverai. Da questa sera no, non mi difenderò no. Ma tu avrai l'onestà di credermi, che sorprese l'amore ti dà, nei tuoi occhi non vede pietà. Cosa siamo noi, dove andiamo mai, c'è chi ci guida sai, ma cosa dico no, forse mi perderò no. Fiume azzurro vai, tu sei verità, quello che volevo non mi basta più, prima non sapevo, ora ci sei tu, la tua bocca un nome griderà, ora io ti credo. Ma tu avrai l'onestà di credermi, che sorprese l'amore ti dà, nei tuoi occhi non vedo pietà. Cosa siamo noi, dove andiamo mai, c'è chi ci guida sai, ma cosa dico no,
Наш гост тази нощ е колегата ми Здравко Петров. Той е музикален редактор в Българското национално радио. Работил си с много композитори и си реализирал много проекти в ефира на Националното радио. Разкажи ни за това. Ами да, така е. С композиторите на българската забавна музика аз имам едно предаване. То беше на Найден Андреев, всъщност лека му пръст. Изключителен музикант и композитор и приятел. Майстор музика се казва предаването. По програма Христо Ботев. След неговата смърт аз започнах да го правя. От него много неща научих. Иначе преди това предаване правих Звезден прах. В него съм канил почти всички български изпълнители, певици, певци, музиканти и композитори, които са определили облика на българската забавна музика. Другата ми страст да се ровя в архивите, в историята на българската популярна музика, или както на времето са наричали естрада. И от 2012 година Българското национално радио пусна един канал на Радио Бинар, интернет Радио Бинар, канал БГ Поп, който аз изцяло го подготвям. Могат да го слушат всички слушатели, които се интересуват и не знаят за него в интернет. Той е на принципа на стриминг, в който звучи само българска музика от фонда на Националното радио, като за тези 5 години аз съм дигитализирал и вкарал в ротация, в обращение, т.е. да звучат в 24-часовото денонощие около 15 000 български песни. Един огромен труд, но с много любов го направих. Така че там могат да чуят уникални записи, много от тях, които не са издавани дори и на плочи, защото много неща, които са записани в радиото, знаеш, с българска музика, а пък и не само не са давани на плочи на времето. Така че имам приятни спомени и много неща съм научил от композитора Иван Стайков, който е мой приятел. Той е уникален музикант и аранжор. Мими Николова, изключително българска певица. Ирина Чмихова, Маргарет Николова, всичките тези са положили основите на българската популярна музика в България. Може би няма български изпълнител от тези години, дори от по-съвременните, с които аз да не съм контактувал и да съм правил интервюта. Предизвикателство е, защото от всеки един съм научил много. Те много неща са ми разказали за живота си, за това как е записвана тази музика дори на времето тук в Националното радио. За един нелюбим фестивал си спомняме с носталгия Златния Орфей. Да, така е отношение към него? Как огромно, за съжаление, той не съществува 99-та година. Аз имах честта да бъда жури 99-та година на последното му издание, на 30-то. С огромна носталгия, особено сега, като гледам стари снимки на Слънчев бряг и там, където е позиционирали летния театър, който отдавна вече не съществува. Ами това е лицето на българската музика. Той е създаден 65-та година по подобие на Сан Ремо. Схемата е била абсолютно една и съща, като целта на Златния Орфей да популяризира българската музика в чужбина, като за тази цел чуждите изпълнители, които са идвали тук, са били задължени да изпълняват по една българска песен. Така са правили и в Сан Ремето. Виждаш и как всичко е свързано. 30 издания, за съжаление, някои решиха, че този фестивал е ненужен, старомоден, демоде и го унищожиха. Хората жадуват за подобни разбира се, фестивали. как аз съм контактувал с много слушатели, както ти предполагам с твои слушатели, и те направо реват по телефона, когато стане дума за Златния Орфей. Питат няма ли някой, който отново да го възроди. Правиха се някакви опити миналата година, по-миналата също, но неуспешни явно. Трябва да бъде държавна политика, така както Сан Ремо си е държавна политика на Италия. Много пари наистина трябва да бъде направено такова музикално събитие. Не е тайна, че всяка година Сан Ремо струва около 20 милиона евро, но това е все пак Сан Ремо фестивал с колко години? От 51 година съществува. Никога не е спиран, докато нашия Златен Орфей беше прекъсван във времето. Явно никой не се интересува от това да има Златен Орфей и съответно няма къде да се намерят пари. Предимството на Нощен хоризонт е да видим първи кой празнува рожден ден, а на 26 юли. С тази песен, която ти ще избереш в ефира на Хоризонта, ще отправим поздрав към колежката Юлиана Стоянова, която е рожденичка днес. Живи и здрава, аз смятам, че ще й хареса тази песен, която съм избрал. Няма да бъде италианска. Един мой любим дует, Carpenters и Мистер Гудер, една песен от 73-та година.
Scooter, may I have a moment with you? For there is something I've got to say, and please don't let it scare you away. Mr. Gooter, say, Mr. Gooter, I have seen you go through a day. You're everything a robot lives for. Clock in at 9 and roll out the door at 5. You reflect the company image. You maintain their rules to live by. Shine your shoes, let's keep a neat haircut. Now that you're wearing a coat and tie. Mr. Gooter, say, Mr. Gooter, someday soon you may realize you've blown your life just playing a game where no one wins but everyone stays the same. Shine your shoes, let's keep a neat haircut. Now that you're wearing a coat and tie. Mr. Gooter, say, Mr. Gooter, someday soon you may realize you've blown your life just playing a game where no one wins but everyone stays the same. The same, Please play your game. Stay the same. Музиката те срещна и с любовта. Твоята съпруга. Така е, да. В академията се запознахме по един много странен начин. Тя беше една година преди мен и се разсвирваше в една стая. Аз също търсих стая за разсвирване. След което влязох и попитах, не ви тогава и говорих, разбира се, защото не я познавах, ще мога ли аз да ползвам пианото, защото бяхме пред изпит. Тя каза, да, но аз така имам тук някакви затруднения, мога ли да ви попитам нещо, да ми помогнете, да, вие пиано свирите и да, и така. И явно нещо се получи, химия. След което се запознахме, почнахме да се срещаме и тогава, 1991 година, на Сан Ремо се появи една група, която на мен силно впечатление ми направи с една песен, която след малко слушателите ще чуят. Кегроса носталджия, която се превежда като една голяма носталгия, с едно брилянтно изпълнение на вокалистката на тази група. Българската Фанданго още не се беше появила, така че има такава група преди нашата. След което аз отидох в квартирата на моята сега вече жена и с касетката, тогава касетки излизаха, нямаше компакт дискове с песните от Сан Ремо 1991 година. Веднага бързах да си я купа, когато излезе. И я пуснах тази песен и тя много се впечатли и така започнахме вече, може би да се срещаме по-често. Плама нашата любов. И до ден днешен, когато я пусна на моята жена тази песен, тя така с особени чувства я слуша, защото и напомня това, което разказах. От вашата любов се роди вашата дъщеря? Да, Татяна, която е кръстена на моята майка. Тя е вече на 21 години, голяма девойка, учи в консерваторията. Аз бях много против, моята жена също, но тя настоя да учи там. Не мога нищо да направя. Добре се справя музикално на детето, не че е моя дъщеря, просто това е факт. Учи поп пеене при Илян Парасков, вече ще бъде трети курс тази година.
Дано да има късмет и бъдеще, защото е много трудно с музика днес. Казвам го само говорно. Казва, че музиката възпитава. Да, така е. А сега, ако трябва да избирам какво да уча и какво да правя, бих учил музика за удоволствие, но не това да ми бъде професия, но тогава бяха други времената. Доста добре ще справиш и с професия. Музика. Хората те познават. Да се надяваме. Обичам си много професията и най-вече музикалната педагогика. Обичам много да работя с деца. Бил съм и учител в много гимназии, в Националната гимназия за древни езици преди няколко години. Така обичам децата. Явно с нещо ги провокирам, защото те също показват, че им е интересно. Днес много трудно се преподава предмет музика в едно общо образователно училище, знаеш, защото децата нямат такава мотивация. И нямат инструменти в училищата, този предмет го смятат като така, като нищо несериозен, но аз успявах с подръчни материали, много музика. В някои от училищата съм използвал, защото имаха и мултимедия, така че при добро желание може да се заинтригува децата и да заобичат музиката. Събуждал си, това чувство на любов от децата към музиката. Това е мисията на музиканта, да пленява и да предава това, което е преживял. Да, предполагам, че така. Опитахме се, уважаеми слушатели, тази нощ да изтрием чернотата. Заедно с моя колега, музикалният редактор от Българското национално радио Здравко Петров. Останете с нас на вълните на Хоризонт. Подготвила съм ви още интересни срещи. След 1 часа ще търсим доброто заедно с моите гости в Нощен хоризонт Александра Ботева и Мартин Георгиев. Guardami un po', ti sembra che stia bene, poi il viso stanco, sai che io la notte non andrei mai a dormire, e pensa per un po', con te ho diviso tutto, la musica, gli amici, a volte il tetto, in fondo un po' d'amore. Ma tu con l'aria di chi ha sempre qualche cosa da inventare, mi guardavi sorridere e io non pensavo mai che in quei giorni senza meta, fra risate e confusione, tutto il tempo da perdere fosse tutto lì per noi. E tu non sai che grossa nostalgia, di notti, sogni e film da raccontare, e se non basterà un po' di fantasia, il tempo forse mi potrà aiutare a fare meno della musica di te. Oh, oh. E ancora non lo so se ti ricordi tutto, noi due da sempre nello stesso letto, e solo per dormire. Oh, 1000 volte mi avrai detto non mi devi mai lasciare, quanta voglia di vivere per pensare solo a noi, e negli occhi di chi il tempo lo voleva superare, quanta voglia di crescere e di non fermarsi mai. E tu non sai che grossa nostalgia, di lune storte e viaggi da inventare,
Хоризонт.